Това е втора част на ревюто на Тик Черпака. Не съм казал, че ще има продължение, но забравих да покажа едно нещо, което ми е изключително любимо. Даже ще го пробвам колко е точно. И е малко спотвам, защото стрелях. Това е лъка, който... Вижте, просто... Вижте! Дарт Вейдър е като стреляш. Просто вижте стрелата каква е. Вижте, точно като някакъв мут. Точно като някакъв мут се прицелваш. И готино е. Ето. Съм навичал. И за това ще изгася лампата. За да не видят хората. Ще се скрия. Няма да... От една минута този клип, защото трябваше да покажа, че има и лък. Това е лък. Лък хубав. Вижте, дори е анимиран. Вижте отстранително. Как показва до коя степен е. Гледайте. Кой спъм? Гледайте стрелата, че е лазер. А това е лазер. Ето ще пише Арл. Значи стрела. И това е. И ще застрелям тази крава. Бум. Това са най-обикновен Тик Черпак. И ще го направя. И прасешко. И вече е направено. Нали, от Тик Черпака преди, ако помните, имаше черни линии в храната при Майнкрафт, а сега също ги има. Премахнаха ги преди. Но сега ги има и гледайте новото нещо на Тик Черпака. Много. До скоро.